Ама там къде свети да мога да виждам. Тук е тъмно. Ей, тук ли е? Ей, тук пред телевизора. Така, там. Точно. Така. И сега си кофей там. Аз ти правя клипче. Клипче ти правя, не снимка. Клипче бе, кофей бе. Така, танцувай. Така. И аз съм пуснала статена. Ето тия кожени дрехи трябва да ти купи тата, като на чички роби. Чички роби ли? Да. Грешка ли? Тебе, кой ти е любимата група? На тебе? На тебе, питам на тебе, коя ти е любимата група? Я да чуя. Ови. Джудас? Да. Браво! И на тебе? И на мене. Нема да ставаш чалгаджика, я. Ще станеш хеви метал мадама. Нали така? Кубано ли? Да. Малки грешки ли? Да, много хубаво пееш. Айде танцувай, де. Така. И с кофей, кофей. Така, как като Чичо си роби с главата. Нищо бе, точно така, очилата трябва да са ти там като него. А Пумъка какво прави? Ей го. Какво гледаш, бе, тате? Кухнята рисува, няма време. Ще рисуваш, няма време. Какво гледаш ти? Камионите ли? Да. Какви игри? Добре, тата, айде до после. Добре. А спящата красавица? Не, я закачай. Спящата красавица. Какво сте си спокрили нещо? Да. Правите любимото си занимание. Очилата се прави. Тата, аз не правя очила. Добре, мерси, тати. За малко. Айде. Ей, как ме гледаш там? Как си